Здравейте, уважаеми зрители и читатели на Подбалкански новинар. Днес гост в нашето предизборно студио е седмият в листата на БСП за България за Пловдив област Иван Яков. Господин Яков е бизнесмен. Той е добре известен в района на община Калояново, откъдето е бивш общински съветник 3 мандата. Добре дошли при нас за първи път, господин Яков. Добре дошли. Приятно ли в нашето студио? Чувствам съм като дома си. Радвам се. Господин Яков, първият ми въпрос е, вие бяхте 3 мандата общински съветник в община Калояново от квотата на БСП. Какво през тези 12 години успяхте да свършите в полза на жителите на вашата община? Когато започнах преди доста години дейността си като общински съветник, си поставих няколко задачи. И първата, която беше, е да се опитаме да издигнем ролята, значимостта и престижа на институцията Общински съвет. Защото когато започнах, заварих един послушен Общински съвет и един кмет, който управляваше без да се съобразява много-много с решенията на Общинският съвет. Може ли да ми дефинирате понятието послушен Общински съвет? Ами, понятието е простичко за обяснение. Общински съветници, които са събрани в мнозинство или коалирани от кмета на общината. В дългите години след това, едва в края на третия мандат, успяхме да направим и така, че ролята на Общинският съвет беше значима и че общинска администрация се съобразяваше изключително и само с решенията взети от Общински съвет. Второто нещо, което си поставих като цел, като общински съветник в община Калояново, е да помагаме на малкият и на средният бизнес. Или, ако не можем да помагаме, да не пречиме. И всичко, каквото е стигнало и каквото е било поискано от страна на местни предприемачи, на земеделски производители, ние като общински съветници, естествено и с помощта на колегите от управляващото мнозинство, сме успявали да удовлетворяваме тяхните искания и тяхните желания и да бъдем полезни колкото е възможно повече, за да се отварят във времето нови работни места, за да се създава поминък на хората и не само бизнеса да върви напред и да се развива. Удовлетворени ли сте от тези изминали 12 години, в които сте работили в обществена полза? Аз лично съм удовлетворен. Опитали сме се да направим освен тия неща и много други придобивки, много, много подобрения на инфраструктура, на канализация, на обратни води, на ремонтиране на училища, на детски градини, на асфалтови площадки, на тротуари, на улици. Но това са не толкова значителните неща. Най-важните според мен бяха, че аз се опитах, работих в тия години и успях, пак казвам, не благодарение единствено и само на себе си, но успях да направя така, че институцията Общински съвет да е нещото, което е значимо и което е по закон, което дава направления и насоки и разпореждания какво да прави общинска администрация. Господин Яков, от колко години сте член на БСП? Аз съм член на БСП от 93-та година, от далечната 1993-та година. А преди това бяхте безпартиен? Да. Някога имали ли сте намерение да сменяте политическата си принадлежност? Никога не съм се съмнявал в това, че БСП не е подходящата партия. За мен тя е единствената най-демократична партия в България и това може да бъде доказано. Защо решихте да се впуснете в надпреварата за народни представители и ако хората ви гласуват доверие, с какво можете да им помогнете, ако ви изпратят в парламента? Визирам конкретен въпрос. Калояново и не само Калояново и Пловдивска област е селскостопански район, особено в Калояново. Запознат ли сте с тези проблеми и като цяло с какво можете да помогнете на хората от региона? Връщайки се назад, като работа в Общинският съвет, съм се сблъсквал с много проблеми, които предимно идват от недобрия закон или по-точно казано закона за местно самоуправление, местна администрация, несъвършеният закон, пропуските в този закон. Мога да дам един пример.
решенията на Общинският съвет, взети, могат да ни бъдат изпълнени от кмета на общината и няма никаква санкция за това. Нека обаче да припомним, че Общинският съвет, в която и да община, е по-висшия орган от кмета. И той е длъжен да се съобразява и да изпълнява тези решения на местния парламент. Но в закона няма предвидени санкции. Една от причините да се кандидатирам аз за народен представител и за да потърся подкрепата на хората е да направя така, че или да направя опитите да станат нещата, че да променим и да направим един работещ закон за местното самоуправление и местната администрация. Да направим така, че наистина тия общини да бъдат по-самостоятелни. Да бъдат по-самостоятелни като начин на управление, като финансиране по-самостоятелни. Да направим опити да променим законодателството в такава посока, че местните фирми, които работят на територията на община Калояново, точно да кажа, плащат и да могат да плащат данъците си, по-голямата част от тях в община Калояново, не да влизат в републиканският бюджет и оттам някой да ни разпределя някаква субсидия, а да можем да правим такива неща, каквито са потребни на населението, което плаща добри данъци. Вие имате малък бизнес в община Калояново, само там ли плащате данъците си? Ние плащаме местни данъци и такси в община Калояново, но те са местни данъци и такси. Данъкът, плоският данък, 10% отива в републиканския бюджет. Тази промяна всъщност вие искате. Точно това искам. Искам да направим така, че да дадем по-голяма самостоятелност на общините в България. По-голяма самостоятелност на малките населени места. Аз съм човек роден на село, живееш в село, аз съм близо до хората, знам проблемите на тия хора. И за мен вариантът да влеза в Народното събрание е не само цел, а нещо, което да бъде полезно точно за тия малки хора, за тия малки населени места. Един много важен въпрос, с който малките населени места се борят отдавна. Вие сте запознат, предполагам, с искането на кметовете на кметства, които държат да имат самостоятелни бюджети. Каква е вашата позиция по този въпрос? Това е моя мечта, но за съжаление е много трудно реализирал. Кметовете на малки населени места в момента са едни обикновени администратори, които нямат никакви особени права, а имат много задължения. И най-лошото, което е, те не разполагат с никакъв, ама никакъв финансов ресурс. За да си купи една метла или две химикалки, кметът на малкото населено място или на кметството, трябва да ходи да се моли на големия кмет. Много често аз засичам кметове на малки населени места, не на общини, които ми казват: Красимира, аз трябваше да купя две труби цемент за ремонт на две дупки, да речем, и съм ги дал от моя джоб. Тук не е въпроса за 5 лева, които е дал, защото те се събират по много по време на мандат. Това имате предвид? Точно това. Темата е много обширна. Надали ще не стигне едно интервю или едно предаване, за да обясна точно какво имам на предвид. Но нещата са поправими, ако ние имаме волята да го направим. Господин Яков, вие имате малък бизнес в община Калояново. Задавам този въпрос с оглед COVID-кризата, която не знам до каква степен е ударила вас, но удари почти целият малък и среден бизнес. Питам ви, ако вие отидете като народен представител, имате ли стратегия, с която можете да помогнете на тези хора, защото част от колегите ви наистина бедстват? Не част. Бедства или страда целият бизнес в България. Няма бизнес в България, който да не страда. Според мен или варианта, до който аз съм стигнал, че може да бъдат полезни правителството, държавата на бизнеса, е не да ни разпределят някакви помощи, не да ни дават някакви програми 60 на 40, не да участваме в най-различни варианти за финансиране. А много прост вариант. Да ни освободят временно от данъци. Да ни направят данъчна ваканция. Нищо да ни не дават, но да ни искат нищо. За един определен период, в който малкият бизнес, особено малкият и средният, да могат да си стъпат на краката. Защото това е справедливото. Не може да получават едни и същи, винаги едни и същи фирми да отговарят на условията или близките до управлението фирми да отговарят на тия условия.
А обикновените, редовите, нормалните, дребните, малките, никога нищо да не стига до тях. Вие като управител на малка фирма кандидатствахте ли за помощи от държавата? Не. Няма и да кандидатствам. Защо? Защото знам, че няма да стигне до мен. Убеден съм в това. Господин Яков, казахте, че имате амбиция да влезете в Народното събрание, защото искате да помагате на хората от областта. Вие сте на седмо място, безспорно ще работите за преференции, нали така? Точно така. С какво ще убедите хората от областта, че трябва да гласуват за вас? Какво послание ще отправите към тях? Ами, моето послание е простичко и мисля доста разбираемо. Аз, както казах преди малко, аз съм роден в село, живея в село. Ако хората искат да имат разпознаваем народен представител, ако искат хората да имат народен представител, който ще живее сред тях, който ще го виждат, на който ще могат да поставят проблемите си, нека ме подкрепят. Не е необходимо да избираме за едни и същи хора в това народно събрание. Не е необходимо да гласуваме за хора, да ме извиняват колегите, които 4 години не сме им виждали очите. Гласувайки за мен, гласувайки на четвърти с номер 4 и преференция 107, хората ще имат народен представител, който ще бъде сред тях. Простичко, ясно и точно. Благодаря ви за това интервю. Успех ви желаем и здраве. Благодаря ви и аз и на вас. Само здраве. Купуването и продаването на гласове е престъпление.